Здравейте, тук аз съм Брам, ние ще играем PvP заедно с Zekplace и Пчелно Арден. Ето ги, тук са. Здравейте! Здравейте! Ай, Аре! елате на лап PvP. Окей. Къде си? На лап PvP. Ето ме. Добре, Ай. аз... изтеглих Optifine, защото да мога да гледам наблизко. Аз съм без опция. Аз гледам, аз съм без него. Диготуха, път следващия. Там кил! Тук съм. Ще ви клинем. То съм Реен. Кася шум. Ай, после клетка да отидем, искате ли? Окей, малко хепчет ми Ай, играе точно. 2 в 1. На мен добре. 3 в 1. Аз си Да. стана. Аз ще го хвана това. Да, ти. Те са махнаха, сега остана само хакерчето. Аз съм сам. Който след малко ще го кил на след. Вече живеем. Нищо ми се щупи. Мале, бачи хака и как ме килва Ай. човек. Той не е хакер. Да, ма са тюни. Бачи си не натиска. Казах на близо. Вижте, хакер, това не измислиш. Ти казах. И ще умра. Идвам, къде си? Не, изядох лева. Да, както очакваме, хакера на трети. Кой е това хакер? Ей това. Ей тук. Без каска си. Някаква си, някаква си. Бото е Бат кастава, най-голямото миле. Брам, бой по това бе. Някакво кило за това обикновено не е, Е, брат. някакво че аз не знам кой бил. О, то го е направил. Ай, клетка. Ай. Ай, Трябва да се сменя сета и да отида да се взема друг. Чакайте. първо някой се отчиди. Аз ще ще успокаме се. Ай, стига, ай, вари си обаче. Ай, хип кил. Пи. Мале, ми да спотно. Пи. Да, ме сме чули. Ай, не само във водата, бе. Брам, плис на клетка, 2 срещу 1 от мен е тук, обаче... Мене се слуши. Сега ще да... Ай, фак. 3 срещу 1. Баче, нечестно, че ще ми играят. Диня май честа хакер. Единия майче е хак. Хак е, админа не го вижда, че е килар, а? Не. Аз трябва да ям ли да ги почва. Аз сега стягам сега хора. Ето, убихме единия. Окей, аз хващам другия. Това ще чувам. Да, те двамата са киларички. Ето хак, единия е хакче, антикнокбак. Аз хващам ето. Ето хакер. Ето я дойдох, пазете. Аз сега мелето почва. Както преди им почвам, милето някак. И стига сега. Мен ще му Мен как сякаш няма. Да, чо? Кажи. Хакер, ти за мен трябваше да фане. Аз убих някакъв. Това трябва да сменя брони! Пази глава. Гледай сега колко трябва. Сега ми брони някой. Ай, стига. Хакера се видя. Взеха ми броните. Аз се опитам да бягам. Убийте ги, моля да ми дадеш. Избягай спокойно заради главата, стоп. Махай се оттук, махай се оттук. Добре, мене се Аз трябва. Аз се измъкна хора. Окей, браво. Бранчо, може ли брони? Много ми харесаха главата и са хакерите. Трябва да хелпна на това. Убийте ги, после ми дайте брони. Нали може? Да. Че нямам, биха ма им ги взеха. Взикай, плиз. Ще ма килно този хакер.
О, кюнах го е! Така. Ай сега почваме ги, бе. А горе-долу се справя на PvP. Аз се ги пивам с ръка. Виж късмет. Той трябва да убием, той е хакер. Ето вижте по колко сърца ми взима. Ай сега. Ай сега отвърка. Къде е моето момче? А така, бе. Вичу го той. Драм, дей. А така, бе. Пазете да сложа броня. То хакер пак дойде, бе. И аз ще си в боя. Някой да си намали Майнкрафта. Задмули намали музиката. Чакай. Кюнах го. Не знам как. Как, бате, откъде се намаля? Откъде? Брам Про. Искам да те питам как. Релане. Да кажат на Хи на YouTube и Аллаху и Пикетка. Ай. Взели си се това? Да, обаче ще се взема пак сетове, защото свършват. Ай, аз. И този клип ще го направя дълъг, да не е Както толкова къс. винаги. Този клип ще го направя дълъг, да не е толкова къс. Дойди. Чакай. Хора дойдоха един дет не от моите, още един дет не от моите, и сега идват, че ги покачи. Окей. Един аз ме пука. Кой? Кел, хакери! Сега да си взема брони и ще дойда. Ясно. Да, хакер. Май имаше ли нейнат меч? Не. И когато си вземем брони, тогава мисля да пускаме клипа или... Не, сега ще стои. Брам, Да? може ли спидка Да, яла. и такова? Яла бързо да хелпне на чума. Без питки, двете. Или с С спидки. колкото искате там. На главата си бе. Тук ли си? Аре, слезем долу, аз сметнах. Някъде. Долу На ли? главата си бе. Да. Аре, Чомаре ли набил някой? Но то не е син бе. браво. Пак го бям. Искам да ми пусне главата, тя е крипърчо. Долу са. Остейч, то! Ей, той е XX Killer са хелпни. Ей, той иска да му взема главата. Не е крипър, ама. Пак е гочина. Изчекат на крипа. Опа, Брам, сори, че Няма това е. нищо. Сори, човек. Опа, ай. Брам, мачка да спира. спира. Аре бе, яла. Е, бате, виж го какво. Аз сега ще го спукам. Как че? Така. Брам уби някакъв. Ето е хакера. Всички си. Ето, вижте киларата. Ето киларата му се видя, няма да спърне. Дам да бъде джанът. Аз не знам кой да ме налага. Че точно биеше с легове. Бирта хак. Анчик на обах всичко. Ето, мен ма заклещика. Ето... така бе, убих Бърта. Джипа речима. Ай, стига се, И бързо хелп. Мачи ми лагна и... не. Трябва да убием това. Айде. Как така е? Така. Винаги аз вземам киловете на последния момент. Той пак дойде. Кой? Да. Бързо. Бързо, страничка ни. Аз не съм къде нещо. Отинка, че пускаш да пуши. Чай се спрашвам тия дори са. Ето пак Брам го убил.
Сега брам с Optifine. Смених сета. Още някой има? Не. Ай, War PvP. Чакай. Аз съм там. Ай, War. PvP. Да, не можах да написам някой. Човек, долу имам меле, разбираш ли? Голям меле става. Ето, брам пак уби някакъв. Премахна този главата. Чакай се. Ай, аз се чакам долу. Добре, аз тук се правя брон, че не трябва да се брон трябва да се. Не, те не са много. Както силно. О, Къв си, човек? долу беге. Той майчин беше казал, че един си. Добре. Това ми е първия клип с Optifine. И аз брон. Аре, стига, абе. Къде са цепичи? Да водичко, добре. Опа. Клетка има ли хора? Аз съм на PvP, не знам. Къде Да, са има биете? доста да трябва. Къде са биете? До къщичката. Може сайт ми включи. Бате, дай сайт ми включа. Къде си? И... Кил. Трябва да файна хакерчето мазно. Влада в портала. Това всеки един хакер. Аз сега ще фана и това. Да, то ще изпитки. Да вкарам. Бате е про. Ай, сега бяга. Ало. Сега бяга брам. Без наградник беше. Носи тебе. Зад тебе. Стига де. Не яш лега. Аз трябва да я. Иде. Абе, я ми в колата, бе. О, майко, аз сметнах леговете, аз нямам легове. Майко, аз сметнах леговете. Ела, аз ще дам. Къде си? Бият ли те? Не, Аз съм до колата. добре идам. О, май гад. Яла. Излез звънка. Ела, аз като след. Ела, аз съм... Още като след. Ела. Хилп. Мерси. Изпитката не съм ще Може възприем. сега сме смечо, бате. Да. Дай ми го иди. Колко пъти кликаш за 10 секунди? Дай ми. 200. О, Ай, клетка. изчакай. Чакай. Аз съм клетка. Вече. Аз ще убия някакъв клемър. 3. Той ли беше с... Венчин? Ето си. И... цяла банда в клетка, човек. Виж да го. Дек докосва. Ти е върчо. Аз съм на PvP. Аз ще съм. Бра, маре PvP. Ай, чепка. И само неща. Чакай, си чува. Чакайте малко, аз ще спра клипа за малко. И отново сме... Бате, напинай се. Да, отново сме тук, бях спрял клипа за малко. Ето убийци парак. За 10 секунди. Там отпред бяха някъде. Приса. И пак пуснах клипа, да знаете. Бях спрял клипа за малко. Приса. Там част го паза.
Ай, май. О, някой се прави на химичко. Не, бе. Сега... Който умре. Яла, бе. Който умре. Да, преберем това. Къде сте? Бати, Чувате ли ма? Да, само... Джипър и той другия май се правят едно в едно. Джипър е... Как го беше? Аз съм в портала, ако ми хелпнеш, ще е хубаво. Идвам. Защото са 1000 хакерчета. О, точно килни. Да така, че горе по-добре. В портала или е до портала? В портала. Идвам. В паяжина ли си? Те избягаха. И так му бях дошъл. О, Джипър и той се правят едно в едно. Правилно Джипър го килна. Опа, Джипърчо. Соли, брат ми. Джипър кил на ексишки сюрприз. Да, правих едно в едно. Да. Наистина. Ти така Ей. как да го килна. Скачи, де. Брам, къде си? Скача на хома. Май. Аз като взема сетва ще продължа клипа, че малко дълго ще е. Мака. А до пара, че... Ай, спирам клипа за малко и сега ще го пусна. Е. И отново сме тук, почваме клипа. Долу ме леста, както гледам. Май фанахме нов хакер. И той ще му скоча. Мангаля. Ще... Във въздуха. Най-обичам така да ста. Във въздуха да се пръскат хората. Я. Айде. Човек, Хепи кил. леки горе. Айде. Къде е? Яла на това, ако искаш. На портала. Не мога да приеме хакер. Ами това не тима. Не мога да бя. О, това беше тима. Донбачта. Аз ще на това. Бати, ла има хакер. Не на Напитал. клетка няма хакер, ама просто много ждем и взима нас. Това е микрофония. Брам, може ли полушане? Да, чакай само след това. Съм в комбат. О, не. Сега без шмекера, това е хакер. С 100% хакер. О, на клетка хора, елаче става бати. Не можем в момента. Бим се срещу шмекера. Става голям миленц. Така е. Да, Летирам. го би. What? Аз човек, аз го убих. Браво, че взе някаква глава. Бати, имаш един късна глава и то с скин. Ма я взеди Дипър. Кажи му. Аз съм на клетка. О, мага! Клетка майче ми лест. Не. Казах ли да става бати или? Аз ще убия шейк. Човек, как е това? Сега Брам дойде и... Ето, типа взе много голям скин. О, той е най-голям хакер. Той е много голям хакер. Кой? Ето ли бе? Аз не знам кой да бия. Ето, измъкнаха са някоите. Файрбал, хак ли да видим? Че не трябваше. Хак ли е файрбал? Не. Да. Не фаербал, ето. Кой? Да, то. То е факт. What the fuck? Умирам! Йо, браво. Който го убил. Ай, сега ява. Сега идва тук и Тим ще показва пак 2 часа. Мой. Ей, човек, стига си напред мен. Екс. Кой го килна? Аз. Добре. Аз само питам. Защото Добре. знам, че го килни Браун. Браун е тук силния. Не. Се блачна е силния. Някой кил на Джипър.
Той беше с бойна братва. Да, знам. Кой беше с бойна брадва? Джипър. XX Killer му е взел бойната врага. Той няма да я върне. Какъв е то? Тика 28 е. Маци. След малко ще спирам клипа, защото е 20 минути. Чумардин се подигра с Дипара. Ой! Аре, елате на... Кина! Ако това бие, да. Аз ще. Имам всеки. И спи още една спитка, не знам що. Хакер е на клетка. Бра, може да снимаш? Да. Там е Как се точно казва? Файрбал ли? Файрбал ли? Да. Ама той майче не е хакер, бе. Не бе. Давай, баш минали. Става ли да не минавате много пред мен, че не виждам кой бия. Макини! Аре! Аре, пати, че го сидиш? Значи, ти Еми, брами, там го бият и аз не можех. трябва да сидиш там, де е брони, трябват ми. Нямам брони. Гледай се. Сега пажника. Излезна. Траян. Аре, мриве. Ей, много минават пред мен хората, бе. Ето, видяхте моята армора, не сме бия как. Хака. Да ви кило. Уау. Бе. Абе, този хакер още не умрява. Нали, как нали Макини? Кой е Да друг? ви кило. Кажи му то терас. Спрей. Стига, бе. Де, сори, ама. Ай, сори, по сори. Просто аз чакам, бра. И защо че ще пиеш на мен? Абе, че кой ще... Не ме бран! Не бях аз, човек. Виж чата, ако искаш. Да, не беше. Аз просто се опитах да те пазя. Клипа ще видиш. И без това е. Може трябва да си... Браво, взех лез лоби. Дай си брони. И това ще е от клипа. 23 минути не. Довиждане. Харесайте, абонирайте се за мен, споделите с ваши приятели. И очаквайте Чао. други клипове. И до скоро. Чао. Чакай да кажете бъба на... Кажете бъба на YouTube. YouTube. Написаха ме. Ай, чао.